Да. Здравейте, малки, големи и още по-големи комсомолци, другари и другарки. Покажете си балоните, на мен не може ли? Пред вас стои наборната пионерска организация, призоваваща ви на бунт. Активни граждани Варна. Сега искам да изпееме нещо заедно. Нали ще ми помогнете? Значи аз ще ви кажа, бъдете готови. От вас иска само 3 пъти повторите винаги готови. Готови ли сте? Бъдете готови! Винаги готови! Бъдете готови! Точно така, винаги сме готови да размажем общината. Сега, аз ще ви изпея нещо, което може някой да не хареса, обаче съм го наумил. О, Боже, Ти, който създаде този свят, без никаква предварителна консултация. Вярно ли е? Така е. Човек е създател на всичко добро и отговорен за всяко зло. Такава е мъдростта на Кольо Гюланов. От общината винаги не разделят и затова нека да им кажем какво мислим по въпроса. Развяваме балоните и викаме, това не да го пише на колите, на които караме, като се учим да караме. Така че здраво и мощно балони горе! Така, сега тук е много трудно чета, защото няма светлина, обаче искам да ви прочета нещо, което не мога да не чета, защото е много сложно. Това е една схема на общината, как мами, как лъжи с няколко милиона и всеки месец по едни 55 000 лева изчезват от нашите данъци, т.е. нашия джоб. И понеже е много сложна схемата, предпочитам да го прочета, за да може да го разберете добре. И така, след като изтича договора на фирмата за поддръжка от синята зона, за да го удължат, те сключат временен договор само за 10 месеца срещу скромните 5000 лева на месец. Междувременно, фирмата, която досега е поддържала синята зона, печели поддръжката и за зелената нова зона, както и за синята стара зона. Това означава изграждане на нов софтуер само за зелената зона. След като зелената зона бъде въведена, тази сума от 5000 лева ще стане скромните 55 000 лева на месец. Точно така, мафия. За тези 10 месеца фирмата е поддържала зоната само срещу 5000 лева, но само защото са им обещали да получат нов договор, където сумата вече ще стане 30 пъти по-голяма, а именно 55 000 лева на месец. Значи, имаме синя зона, за която вече има работещ софтуер, но те пускат процедура за изграждане на нов софтуер, който да бъде само за зелената зона. И познайте колко струва този софтуер. 1 милион от нашия джоб за нещо, което вече го има изградено, и това същото нещо може да бъде активирано дори в София. От Варна да се съедини с София. 1 милион. 1 милион. Да, 1 милион. Още нещо важно. Отделно от гореспоменатите суми ще се вземат още толкова пари за интеграция на ново изградения софтуер към зелената зона с този с сината. Това са още толкова пари. И ето ви схема. Освен това, още толкова пари ще получи другата фирма, която поддържа билетната система в зоните. И забележете, това е с билетите възложено на същата онази фирма, която сегашното ръководство е плюило, докато е било в опозиция на старото. Нека да уточним фактите, да повторим основните факти. Новият софтуер струва 1 милион лева. Общо за всичко останало 200 000 лева допълнително на месец. И всичко това при положение, че те просто можеха да интегрират работещия вече софтуер от сината на зелената зона. Това откровено е измамата на нашите хора зад гърба ми. Ето защо толкова бързаха да приемат и Попов, и цялата им клика, да си кажа, нищо, че някой може да ме съди, да стане бързо работата. На зелената зона!
финал ще ви кажа това. Този свят е на всички и всички имаме право да бъдем в него! Благодаря ви още веднъж на всички. Давам микрофона последно, за да изпеем химна на нашата България. Искам да пеем заедно, нали? Всички мощно, защото в крайна сметка това не е хубава българска песен, най-вероятно. Горда стара планина, до ней Дунава синей, слънце Тракия огрява, на Пирина пламене родина, мила родина. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелесахте, нямат край родина, мила родина. Ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелесахте, няма